Приветствам ви в канала си Пажер.би с видео, което записах на 12 юни, когато заварих моят любим пчелен кошер в роево настроение. Запалих пушилката докато слънцето изгрява и е време да сложа булото, за да предприема възможно най-приемливите мерки в ситуацията, в която съм попаднал. А също и сред най-вълнуващите неща за мен е положението в магазина и дали тази година ще имам удоволствието да опитам от родопски пчелен мед Пажер.би. А тази гледка ме вдъхновява да стартирам поредица от кухнята на Пажер.би, където да се науча да си приготвям разнообразни здравословни закуски с пчелен мед. Нещо интересно, което научих с помощта на пчеларството е, че няма бързи резултати. Възприемам меда, който е горе в магазина, като естествен резултат от стойността, която създавам за пчелите. Количеството мед ми показва точно колко проблеми по кошера съм научил да решавам. Ето защо опитните пчелари вероятно ще виждат по питите на своите кошери значително повече количество мед от това в видеото ми. Това не е въпрос на обилна паша или на късмет, а на години опит и на стотици проблеми, които са се научили да разпознават и решават на време. Пчелните продукти идват като следствие едва когато се концентрираме върху постоянно усъвършенстване и високо качество на работа в пчелина. Ето защо начинаещите пчелари, в това число и аз, не бива да се фокусираме директно в добивите на пчелни продукти. Още от начало е добре да знаем, че пчеларят служи на пчелите, а не обратното. Чак най-накрая по количеството мед може да се ориентираме за това, колко точно е стойността, която създаваме за пчелите в кошера. Усещам, че се отклоних от темата на видеото, затова нека продължа по същество. Преди да са ми лепнали етикет, че се правя на мотивационен гуру в YouTube канала си. Сега, предвид запълнения корпус и роевият пик в моят район, бързам да разбера дали съм закъснял с прегледа на пчелното гнездо. Още от начало се виждат първите базови признаци за липса на фронт за работа за пчелите. В редки случаи съм наблюдавал до сега толкова много пило по крайната рамка. Този кошер не ми е изроявал все още. Личи си по плътно налазените пити от пчели. Буквално няма място за всички, а и в магазина са се качили немалка част от тях. 100% излиза рояк от тук, ако нищо не направя. Това е втората рамка. Видях една изградена чашка, която ще разбутам с повдигача, но виждам и маточник. Ако пропусна дори един маточник, дори и най-малкият да е, то няма да им наруша графикът и директно роят излиза много скоро. Усещам силен аромат на пчелен мед, като се надвеся по този начин над кошера. Това обаче не бива да ме разсейва за момента и е важно сега да не пропускам нито един маточник, а по тази пита виждам няколко от тях. Нека набързо обясня нещата. Проявявам висока доза и натливост, защото не желая да правя отводка от този кошер. Тоест, не искам да го цепя. Искам да предизвикам себе си с сложната задача да се опитам да превключа режима на пчелите. От роево към работно настроение. Посмейте ми се, кажете, че е невъзможно, кажете, че е неразумна идея, ала това съм си намислил и ще изпитам себе си. А за целта е необходима висока ангажираност от моя страна през идните дни. Те са ключово важни и най-високо рискови. Планът за днес е да унищожа всички налични маточници, бавно и старателно, като внимавам, да не се окаже някой добре скрит и да го пропусна. Пропусна ли един край, свършено е, изгарям, а роякът напуска, както му е думата, всеки момент. Важно е да се отбележи, че това е една от празните восъчни основи, които добавих преди 2 седмици. Вече е напълно изградена. И ларвичките, които виждам по нея, са знак, че майката или тепърва ще прекъсне яйцеснасянето преди да излети с рояк, или вече е спряла да снася инстинктивно, но не отдавна. Това, разбира се, не бива да ме окуражава, ама си е добър плюс. Въпреки това, по-настоящем няма място за снасяне. Всичко е запълнено и майката ще няма къде да снася. А това е факт, който не е на моя страна. Даже и по малкото свободни килийки е запълнено с нектар. Другото, което виждам също е и че някоя друга пчеличка е натоварена с прашец.
И разбира се, още маточници по питите. Така, придържам се към плановете си. За целта е необходимо, освен премахването на всички маточници, незабавно да осигуря работа на пчелите. Идеята е да разтоваря кошера от към пило, което, да, нож с две острията е. Защото, първо, ако не успея да спра роят, след напускането му в кошера ще останат пчели с супер малко пило, което ще е много лошо. Второ, отнемам рамките с пило, но не отнемам пчели, което значително повишава роевото напрежение. Но, от друга страна, ако съм унищожил всички маточници, идните дни пчелите може да дръпнат нови, но може и да се заемат с градеж на восъчните основи, които ще добавя. Тъй като сега има нектар в природата, това има потенциал да стимулира пчелите да градят основите. А отнетото пило го придавам на друг кошер, който има нужда от намеса от моя страна. Целта ми е да превключа от роево в работно състояние. Затова старателно унищожавам всички маточници. Дори повторно преглеждам, да не съм пропуснал някой от тях. След това разтоварвам кошера от към пило, а на мястото на рамките с пило добавям 4 празни восъчни основи. Важната част е това, че след 2 дни ще дойда отново, за да проверя дали оплесках нещата или пчелите са тук и градят восъчните основи. Подчертавам също, че няколко дни съм покрай кошерите и на прелката не съм наблюдавал пчелите да стоят на брада. Сега го правят, защото ги стърсках от рамките с пилото, но очаквам да се приберат до половин 1 час и да се организират отново след намесата ми. Затворих кошера и в продължение на 2 дни оставих нещата така. На 14 юни се върнах, за да разбера какви съм ги забъркал. Все още пчелите си бяха в кошера, рой не беше излезнал, а градежът вече беше стартирал и по 4-те восъчни основи. Това значително ме обнадежди и тъй като ваканцията ми приключваше, взех решението да добавя и втори магазин. Батерията на телефона ми се изчерпа и се оказа невъзможно да направя видео, за което страшно се възмутих сам от себе си и липсата ми на предвидимост по въпроса. И тъкмо за това използвам кадри от другия кошер, за да обобщя. Важното за мен е, че пчелите не бяха започнали да дърпат нови маточници. Отново разгледах внимателно дали съм пропуснал някой по случайност, но маточници нямаше. Майката не успях да я забележа в тълпата от пчели, не видях нови осеменявания, но въпреки това градежът на основите беше значителен и ме зарадва. Активността в магазина също беше на лице. Пчелите усилено запечатваха меда по магазинните рамки. Това, което направих и тогава, е, че добавих още един празен магазин, като разбира се, вдигнах старият горе. Ханемановата решетка си я оставих над плодника. Размених единствено 2 крайни рамки в старият магазин и ги оставих в центъра му, защото те бяха най-малко заредени с мед. Оставих всичко така и сега предстои да разберем какво се е случило 2 седмици по-късно. Или. Безкрайно съм любопитен какво се е случило и обещавам да го споделя в канала си, каквото и да е положението. Моите лични прогнози са позитивни, предвид, че 2 дни по-късно роят все още не беше напуснал кошера. Нямаше започнати нови маточници, а имаше налично открито пило на 12. Ако имаха желание, щяха да започнат да дърпат нови маточници. Въпреки, че нямаше нови яйца и не видях кралицата, по количеството пчели си личеше, че още са в старият си дом. С вторият магазин добавих още немалко пространство за пчелите и им осигурих достатъчно фронт за действие. Така че остана при следващият преглед всички заедно да разберем какво ще ни посрещне в любимият ми пчелен кошер. А до тогава ви напомням да се абонирате за канала ми и то с камбанката, за да не изпускате нишката с пчеларските ми приключения. Харесайте това видео, споделете го с другари пчелари и оставете долу в коментарите по една ваша прогноза за състоянието на пчелният кошер към днешна дата. Останете позитивни, а от мен до следващото видео.